La ta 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 together together together. Oh, I think him by, I never baba. Can you not come here? Oh, in New York, there, fast, fast, Още 20 точки. Макерена ли горчиво? Горчиво! Иван Сакинда! А ти мамо те, керена на ме, ми та йори те, о те, пас те, те, пас те, те, ама на ма, Наша машина! Батко за Кимба, много специално и за всички гости, най-вече за младото семейство. Айде, мега грубо! Huh?